за да не се стига до подобни ситуации, при които отново футболисти на Левски имат възможност да стрелят към вратата на гостите. А в деветата минута точно един подобен опит, дело на Марин Петкова, в крайна сметка се оказва и първото попадение в този двубой. Левски вече едни гърди напред спрямо своя съперник, 1-0 за домакините. Основаването на клуба. Галчев стреля, 2-0 за Левски. Клинично изпълнение от десния краен бранител на домакините. Задачата на гостите от Кърджали. Ето с това са свързани претенциите на Арда. Влиза навътре, гласи топката на левия си крак и стреля. 3-0 за сините. Още една възможност за Левски. 4-0. Гейм сет и матч за сините. Някъде тук всичко окончателно приключва. И само 4 минути след началото на втората част. Левски прави поредната си атака. Цинично нарушение. Колко по-сериозно може да е пропадането на Арда в днешната вечер? Да атакуваш толкова високо, напълно наясно, че нямаш възможност да играеш с топката свой съперник.